Една от най-големите загадки в човешката история остава скрита под ледените пластове на Антарктида. Генерал Ричард Бърт твърди, че е бил свидетел на нещо, което може да промени света завинаги. Но какво е това и защо официалните документи избягват да говорят за него? Останете с мен, защото в края на това видео ще разкрием шокиращата истина. През 1938 година нацистка Германия изпраща експедиция до Антарктика, която и до днес поражда множество въпроси и теории на конспирацията. Какво са търсили германците на този леден континент и защо години по-късно САЩ организират мащабна военна операция там? На борда на кораба Швабия германците картографират огромна територия в източна Антарктика и я наричат Нова Швабия. Според официалните данни, експедицията е имала научни и икономически цели да търси ресурси като китово масло, но мнозина вярват, че истинската мисия е била съвсем различна. Една от най-популярните конспирации твърди, че в дълбините на Антарктика нацистите са построили комплекс от подземни бази. Тези бази, според слуховете, били достъпни само чрез подводници от клас U-Boat, които транспортират учени, военни и дори важни артефакти от Третия райх. Спекулира се, че след края на Втората световна война някои от лидерите на нацистка Германия, включително Хайнрих Химлер, може да са избягали именно там. Свързва се и с мистериозното изчезване на подводници Ю-530 и Ю-977, които се предават в Аржентина месеци след капитулацията на Германия. Една от най-фантастичните теории твърди, че в Антарктика нацистите са разработвали летателни апарати с антигравитационни технологии, така наречените летящи чинии. Тези технологии, наречени проект Ханебу и Врил, са описвани като изпреварващи времето си. Някои дори вярват, че те са базирани на древни артефакти, открити от германските експедиции в Тибет и Южна Америка. Според тези теории, Антарктика е била идеално място за тестове, изолирано, недостъпно и защитено от ледените бариери. През 1946 и 1947, само 2 години след края на Втората световна война, САЩ започва мащабна военна операция в Антарктика, наречена операция High Jump. През август 1946 година контраадмирал Бърт води най-голямата експедиция в Антарктида до този момент. Операцията включва 13 кораба, 33 самолета и над 4700 души. Официалната цел – проучване и картографиране на ледения континент. Целта на мисията, според официалните източници, е картографиране на непознати територии, но има нещо странно. Какво е това, което Бърт открива там? Смята се, че Бърт води таен дневник по време на експедицията си. Според този дневник, в един от полетите над Антарктида, той забелязва нещо необичайно. Ричард Евелин Бърт е американски адмирал, изследовател и пионер в полярните експедиции. През 1926 година той става първият човек, който прелита над Северния полюс, но най-голямата му слава идва през 1947 година, когато оглавява операция High Jump, грандиозно военноморско начинание в Антарктида. Според твърденията в предполагаемия таен дневник на генерал Ричард Бърт, на 19 февруари 1947 година, по време на полет над Антарктида, той и неговия екипаж се сблъскват с нещо, което е извън представите на науката и разума. В записките си той описва как, докато летят над бялата пустош, всичко изведнъж се променя. Леденият пейзаж под тях започва да отстъпва място на зелена долина.
Това е невъзможно, отбелязва той в дневника си. Температурата, регистрирана от приборите на самолета, се покачва неестествено. Вместо студеното вледеняващо време, което очаквали, те се озовават в топъл слънчев регион. Бърт разказва, че вижда неща, които нито той, нито някой от екипажа му могат да си обяснят. Буйна зелена растителност, водопади, реки с кристално чисти води и дори гигантски животни, наподобяващи мамути. Сякаш е попаднал в свят, останал непокътнат от времето. Но необичайното тепърва започвало. Бърт описва как внезапно самолетът му започва да губи контрол, въпреки всички усилия на екипажа. Странна невидима сила поема управлението на машината. Компасите започват да се въртят безконтролно, а радиото излъчва странни неразбираеми сигнали. След няколко минути, които на екипажът се струват като цяла вечност, самолетът е принуден да кацне, но не по тяхна воля. Те кацат на гладка, необичайно топла площадка. Там ги посрещат същества, каквито никога не са виждали. Бърт ги описва като високи, светлокоси фигури с пронизващи сини очи и изключително спокойна, но властна осанка. Бяхме отведени в огромен град под земята, пише Бърт. Архитектурата беше отвъд всичко, което съм виждал. Сияещи коли, изработени от материал, който не можех да разпозная, беше съвършено, но сякаш природата и технологията бяха като едно цяло. Там, според дневника на Бърт, е предупреден от тези мистериозни същества. Те твърдят, че са пазители на света и човечеството е на ръба да унищожи планетата със своите войни и експлозии. Те споменават ядрени оръжия като най-голямата заплаха за Земята и предупреждават, че ако човечеството не промени курса си, ще последва катастрофа. Тяхното послание беше ясно. Вие сте на кръстопът. Вашата раса трябва да избере между мир и унищожение. Бърт твърди, че след този мистериозен разговор самолетът му е освободен и той е върнат обратно към мисията си, сякаш нищо не се е случило, но това преживяване го променя завинаги. Дневникът му завършва с зловеща бележка. Тази тайна е твърде голяма, за да бъде разкрита, но един ден човечеството ще трябва да знае. След завръщането си генерал Бърт прави странни изказвания. В интервю той заявява, че в Антарктида съществува мистериозна сила, която може да застраши сигурността на Съединените щати. Някои смятат, че става дума за тайни нацистки бази, а други за извънземни технологии. Но веднага след това думите на Бърт изчезват в публичното пространство. Някои твърдят, че е бил заставен да мълчи и да не разкрие истината. Няма официални доказателства, че такъв дневник съществува. Историята идва от конспиративни теории, разпространени десетилетия след смъртта на Бърт. Това наистина е най-голямата мисия в Антарктида, но целта й е била военни тренировки и научни изследвания, а не откриване на извънземни. Изглежда, че думите на Бърт са преувеличени или извадени от контекста, за да подхранят мистерията. Истината е, че генерал Бърт е невероятен изследовател и неговите открития за Антарктида са научен пробив, но всяка история има нужда от своята загадка. В крайна сметка, историята на генерал Бърт ни напомня, че човешкото въображение винаги ще търси тайни там, където науката мълчи. Може би именно в това се крие магията на Антарктида, един континент, който и до днес пази своите мистерии. А вие какво мислите? Дали генерал Бърт наистина е открил нещо необяснимо? Споделете мнението си в коментарите и не забравяйте да се абонирате за още вълнуващи истории. И сега малък бонус за всички, които сте останали до края на това видео. През септември 1988 година Ричард Е. Бърт III изчезва, а по-късно тялото му е открито в изоставен склад в Балтимор, Мериленд.
Според статия в Ню Йорк Таймс от 9 октомври 1988 година, синът му Леверт Бърт споделя, че Ричард е напуснал Бостън на 13 септември, за да присъства като почетен гост в церемонията в Националното географско дружество във Вашингтон. Обстоятелствата около смъртта на Ричард Бърт III остават неясни, като някои източници предполагат, че е бил отвлечен и измъчван, за да разкрие тайните на баща си, преди да бъде убит. Въпреки тези трагични събития, приносът на семейство Бърт към изследването на полярните региони остава значителен и продължава да вдъхновява бъдещи поколения изследователи. След края на експедицията през 1939 г. Германия не провежда други значими експедиции до Антарктика. След Втората световна война интересът към Антарктика се насочва към научно сътрудничество и договори, които Антарктическият договор от 1959 г., които забранява военна дейност на континента. Тази експедиция остава една от най-известните в историята на нацистка Германия, но целите й са били основно научни и икономически. Антарктика е бил важен източник на китово масло, използвано за индустриални и хранителни нужди. Нацистка Германия е търсила начини да намали зависимостта си от вноса на суровини. Експедицията е ръководена от Алфред Ричард и използва кораба Швабия. Проведени са въздушни проучвания с помощта на самолети, които са маркирали територии с германски флагове и хвърляли метални капсули с свастики. Картографирани са големи територии чрез аерофотография.